Ajde, давай. Давай, бе, още не се е запалил. Не грамаля, бе? Не. Бе, пъти гумата, ева майка. Давай назад. Всичка, че да мине. Малко да изпи. Давай, от ки залепне, няма да можеш после. Ичне. Че само да ми дай малко назад. Да, точно, Точно си. дай. Чекай. Манил са точно. Нещо калко ти в ръка. Он знае да звука чак. Айде, давай. Ама сега дали ки можеш? Алай, веки може просто. Айде, снимка. Мара, ти правиш ли снимки? Да. Това беше. Снимай. Снимай, Мари, ти. Защо да спим това? Нищо сега тук. Айде да определяме. Айде, как ти подходи. Май, само пляк.